Съм бая Русия. Да се откажа и да спра или да пия една студена вода. Сега 12 вечерта, когато премислям и обмислям разни неща. В мен дързанието наречено самота и тая вечер няма да ме остави да спя. И кое не е така, пускаме тихия режим. Правим се, че спим, умислено някъде нещо пак градим. Толкова премисляме, че забравяме да мислим за момента. Гоним тренда и броим си стотинките, казваме. Жалки са картинките, забили всички като дебили. Даже вече за нищо нямат сили. Твърдят, че вече обяснили за какво се борят, даже изпечелили. Криво-ляво крепят положението, да са уж на ниво. Обаче да си на ниво е да си нищо. В това общество и всичко схеми, лъжи, мрак с една дума, за тях си просто един глупак, който ритат с крак, не ги интересува дали живее светлина или мрак. Предпочитам да мятам повече бум-бап, отколкото трап. Няма лошо да се покаже реалността. Ненавиждам ненавистта, а граница няма завистта. Явно така сте израснали, за жалост не сте пораснали. И се различавам от вас, не съм ми приоритет. Чанти, герданчета и марки, за ваше очудване някак музика влагам. Всички финанси, не са ми нужни ланци. Бивци тарикат, таратанци, ужасяващи клишета с БМВ-та, които респектират само леките. Деколтета, толкова ви е еднакъв сюжета. Ужасяващи клишета с БМВ-та, които респектират само леките. Деколтета, толкова ви е еднакъв сюжета. Съм бая Русия.